Здравейте! Сега ще поговорим за бъдещето на рибарството и аквакултурите в Черно море. Но преди да преминем изцяло към рибарство и аквакултурите, нека да споменем няколко думи и за самото Черно море. Както знаем, Черно море е малко, но много специално. То е с площ от около 436 000 квадратни километра и сравнено с световните океани като Атлантическия и Тихия е изключително малко. Но от друга страна има огромно географско значение. То свързва Европа, Азия и Близкия изток чрез важни морски маршрути. За страните, които граничат с Черно море има изключителна икономическа роля. То е ключово за търговията, за транспорта и за риболова в региона. По отношение на екологичното значение, е много важно да се каже, че Черно море представлява една уникална екосистема и това до голяма степен се дължи на факта, че то е с ограничен обмен на вода с други морета. Промените в Черно море. През последните години се наблюдават доста сериозни промени. Те са продиктувани както от климата, така и от антропогенно замърсяване, а също така и от самия видов състав и наличието на инвазивни видове в Черно море. Съвсем накратко с няколко думи, климатичните промени водят до това, че температурата на морската вода започва да се покачва, което има силно негативен ефект върху развитието на някои рибни, а и някои черупчести видове в Черно море. Също така се забелязва и намаляване на кислорода в по-дълбоките слоеве, т.е. лимитиране на пространството, което може да бъде заето от живи морски организми. По отношение на замърсяването и свръхулова, говорим за натрупване на микропластмаса във водата, също така повишена концентрация на различни химикали от индустрия, от туризъм, които след себе си водят до натиск върху рибните популации. А като добавим към това и свръхулова, положението става наистина доста сериозно, т.е. рибите са подложени на доста голям натиск през последните години и то не само от хората, а както вече споменахме и от климатичните промени. Рибарство в Черно море. Черно море е важен източник на риба за всички страни от региона. Основните видове, които се ловят, това са сафрида, хамсията, калкана, а от черупчестите това е рапана. Важно е да се спомене отново, рибарството, рибарския сектор има много значителна роля по отношение на икономиките на държавите от региона. Но, както споменах на предния слайд, за съжаление тази икономическа роля е застрашена от различни фактори, свръхулова, замърсяване на морската вода и продължаващите климатични промени, които оказват своето негативно влияние по отношение на сектора. С няколко думи за това какво предстои, какви изследвания, как ще се развива науката за бъдещето на Черно море. Искам да спомена екологично ДНК или eDNA на английски. Това представлява иновативен подход, метод, при който само с вземане на морска вода и лабораторен анализ е възможно да бъдат проследени и установени какви видове а, риби има в дадения участък и могат да бъдат апроксимирани и долу-горе какви са техните количества или концентрации за дадения участък. Също така ГИС, географски информационни системи, изключително полезна технология, която дава възможност за пространствен и времеви анализ на различни процеси в Черно море и не на последно място сателити и данни в реално време, т.е. сателитните изображения дават възможност за визуализации, за наблюдение на различни процеси дори в реално време, което доста
подпомага и взимането на решения по отношение на управлението на процесите в Черно море. Съвсем накратко за аквакултурите, това е контролирано отглеждане на водни организми, като риби, мидии, ракообразни или пък водорасли, а може и комбинация. Но това, което искам да спомена за аквакултурите, е, че те осигуряват храни, суровини, както за населението, така и за бизнеса и за индустрията. Съществуват сладководни аквакултури, разположени на сушата, и морски такива, които са разположени в самото море. Аквакултурите са алтернатива на риболова, разбира се, и тяхната цел, освен задоволяване на населението с морски храни, например, е и да се намали, доколкото е възможно, натиска върху дивите популации, за да могат те да имат време да се възстановят. Като глобално значение, над 50% от морската храна в целия свят идва изключително от производството на аквакултури, като се очаква този процент дори да нарасне. Новите технологии в аквакултурите, тук ще споменем само две. Говорим за рециркулационни системи или RAS. Това са затворени системи, които използват една и съща вода, респективно изключително много намаляват потреблението на води, лимитират и потенциалното замърсяване при изпускане на такива от системата и са доста подходящи, особено за развитие, разбира се, на сладководни аквакултури. Мултитрофичните системи или интегрираните мултитрофични аквакултури, това са ферми, където комбинирано се отглеждат различни видове, например риби, миди, водорасли или комбинация от две от тези, чиято основна цел на тези системи е да симулират екосистемата. По този начин, освен повишаване на производството на даден видове от една такава система, се цели също така и намаляване или ограничаване до минимум на замърсяването в самото море. По отношение на бъдещето на рибарството и аквакултурите в Черно море, трябва да се каже, че бъдещето е взаимосвързано, разбира се, но основен акцент трябва да бъде даден на аквакултурите. Тяхното развитие в Черно море трябва да бъде подкрепено, засилено, за да може те да се превърнат в основен източник на морски продукти, морска храна. Това от своя страна ще доведе до намаляване на натиска върху дивите популации, ще им даде време те да могат да се възстановят, за да може след един определен период от време възстановяването да доведе и до подпомагане и стимулиране на рибарския сектор, за да може той да не изчезне напълно, ако продължаваме както е към момента ситуацията, т.е. свръхлова в момента има силно негативно влияние, а развитието на аквакултурите не е това, което следва да бъде за Черно море. С това приключвам моята лекция и искам да ви благодаря за вниманието.